Здравей всички, които ни гледате, аз съм Георги. Аз съм Тодор и това са 10 най-мъчителни метода за екзекуция. Колелото на Катрин. Може би сега ще чудите какво ще е толкова брутално, когато е кръстено на жена. Колелото на ужасите, или по-известно като колелото на Катрин, е устройство за мъчение, използвано за смъртно наказание през средновековието. Това разрушително колело на смъртта, форма на мъчително изпълнение на най-тежките наказания, е било употребявано във Франция, Германия, Дания, Швеция, Румъния, Русия и САЩ. Самото приспособление представлява дървено колело на количка с много радиални спици, макар че самото колело не винаги е било използвано. В някои случаи на приложението му, осъдените са били завързвани за колелото и пребивани с огромни тояги или железни чукове, като шипове в колелото е позволяло те да минават през тялото на жертвата при нанасяне на ударите, все едно да ви заковат. Метода скафизъм. Известен още и като лодката е древен персийски начин за изпълнение на смъртна присъда, предназначен за наказание, приложение с мъчителна смърт. При него гол човек е твърдо закрепен по гръб за лодка, като крайниците се насърчат звън нея над водата, след което клетника е каран на сила поглъща мляко и мед, докато стигне до тежка диария, като цялото му тяло също е мазано с мед за привличане на насекомите. Той или тя биват оставени да се носят в лодката в малко езерце, изложени на слънце. Изпражненията, които се трупат в лодката, привличат огромно количество насекоми, които започват да живеят в плавателния съд и живота път на осъдения. Храненето с млек и мляко продължава толкова, доколкото мъчителен и продължителен иска да бъде процеса и изразите, които го съществяват, така че обезумяването или глада да не станат причини за бърта смърт на затворника и той да се отърве по-лекичко. И все пак, когато смъртта настъпи, тя вероятно се дължи на комбинацията от дехидрация, глад и септичен шок, като този дълъг процес на агония може да продължи много дни, дори седмици, най-много 2. Смъртта чрез метода скафизъм е изключително болезнена, мъчителна, унизителна и адски продължителна. Удиране на кожата. Не сме минали и 3 метода на екзекуция, а аз вече се чудя кой е по-брутален от останалите. Дрането, разбира се, както вече се досещате, е премахване на кожата от тялото. Подобно на удирането на животно, преди да консумираме или да премахнем козината му, този метод за наказание се е прилагал и върху хора. Удирането е било използвано едновременно като средство за изтезание и екзекуции, в зависимост от това каква част от кожата се отстранява. Удирането е древна практика, използвана от асирийците и династия Амин. Чак изтръпвам, като си помисля какво би могло да бъде, а вие какво мислите? Метода линчи. Още известен като рязане на парчета, методът е бил запазен най-вече на тежки престъпления, свързани с държавна измяна и убийство на родител. Този вид наказание, или още известен като смърт в 1000 прорязване, е използван в Китай от 1905 година, след което е премахнато. Тук процесът предвижда осъдения да бъде завързан с дървена рамка, обикновено на публично място. Плътта бива разрязана от тялото на живия човек по най-разнообразен начин от палача, тъй като в законодателството тогава не е било описан точен метод за извършването на това наказание. Тоест всичко е в ръцете и въображението на екзекутора. В по-късни времена понякога е бил използван и опиум като акт на милост или като средство за предотвратяване на загубата на състезание. Наказанието работи като форма на публично унижение, като бавна и мъчителна смърт и като наказание след смъртта. В различните си варианти в метода линчи могат да бъдат включени освен пробождането и разрязането, така и разкъсването и теглянето на живата плът, а често се е случвало да бъдат вадени и цели крайници от все още живия човек. Методът на изкормване. Може би много от вас знаят какво е изкормване на животни, може би, но имало е и върху хора. Това е метод, при който се премахват някои или всички жизнено важни органи, обикновено от коремната кухина. Като вариант на смъртно наказание, този начин на екзекуция е фатален във всички случаи. В исторически план, методът е бил използван като тежка форма на смъртно наказание. При него обикновено последно биват премахвани и сърцето, и белите дробове, така че да се запази жив осъдения и да търпи болка възможно най-дълго време. Изкормването изигра своята роля и като метод за изпълнение на ритуални самоубийства в Япония. За да умре с чест, воинът самурай извършва ритуално самоубийство. Ако няма смелост сам да се посече, до клетника стои друг воин, който директно да му отсече главата. Бронзовият бик. Бронзовият бик е инструмент за изпълнение на екзекуции, проектиран в Древна Гърция. Перлиос от Атина, един от създателите на този метод, предлага на тирани на Отар Крегас Фаларис да се изобретят нови средства за извършване на екзекуции на престъпници, но ако е възможно да бъдат по-брутални. Съответно, в резултат на това се измисля този бик, направен изцяло от бронз,
дух отвътре из врата от едната страна, като огромна бронзова фурна под формата на бик, в която осъдения бива затворен и заедно с бика се поставяли специално направено огнище. То трябва да загрее метала, докато не стане жълта топлина и не причини изключително болезнена смърт. Главата му има сложна система от тръби, която спира звука от писъците и мъчителните крясъци на затворника, като й превръща в звук наподобяващ треването на разярен бик. Също така казва, че когато вратата на бика се отвори, обгорените кости от останките на осъдения блестели като скъпоценни камъни, от които хората са правили гривни. Метода Гаролд. Гаролд е устройство, което задушава човек до смърт. Може също да се използва, за да щупи врата на човек седнал на него. Устройството се е използвало най-вече в Испания, докато не излиза извън закона през 1978 г. с премахване на смъртното наказание там. Обикновено гаролд се състои от седалка, на която клетника сяда и бива закрепен за нея, докато палачът опъва метална лента около врата му, изчаквайки осъдения да умре. Някои версии на гаролд включват и метални болтове, които натискат гръбначната връзка с шията, докато врата не бъде щупен. Жертвата преминава в състояние на тежки болезнени гърчове, след което живота мъчително угасва за него. Версията шипове е известна като каталагонския гаролд. Да те сварят жив в казан на бавен огън. Този метод е бил прилаган в Русия и Европа преди 3000 години, като се използвал масло, киселина и вода в разтвора, в който се сварява човека. Този вид екзекуция смята за един от най-бавните и болезнени методи. Наказанието се реализира с помощта на голям казан, пълен с разтвор, съдържа споменатите съставки, плюс доста често и смола, лой и дори разтопено олово. Жертвата се потапя, след което течността се нагрява, или директно се потапя човека, след като е кипнал разтвора, обикновено с главата напред. Палачът би могъл да допринесе за ускоряването на смъртта, помагайки се с голяма кука, с която потапя лицето на осъдения още по-дълбоко в тенджерата. Алтернативен метод за този вид екзекуция е да се използва голям, но плитък съд, а не котел, като жертвата бива частично потопена в течността, докато се изпържи жив. Кървав орел. Кървав орел е вид изтезание, споменато в скандинавските саги и легенди. Екзекуцията се състои в това, че ребрата на жертвата се отделят от гръбначния стълб и разтварят към страните, раните се ръсят със сол, а белите дробове се отстраняват и поставят върху ребрата, за да оформят един вид крила на орел. Разчленяване. Прилаган в средновековна Англия и премахнат през 1814 г., този вариант на смъртно наказание е бил изключително страшна обществена форма за изтезание. Честта да го получат като присъда са имали хората, извършили най-тежките престъпления, като убийства и предателства и други. Прилагал се само върху мъже престъпници, а жените признати за виновни държавна измяна, например, са били осъждани да бъдат изгорени на клада. Изпълнението започва с поставянето на осъдения до дървена рамка, която е мястото на екзекуцията. Там той бива обесен за кратко време, след като биват изтърбушени вътрешните му, а половете му органи отрязани и изгорени пред очите на публиката. Накрая още топлото му тяло се обезглавява и се разделя на 4 части, като частите от трупа биват разпращани в различни части на града или страната, ако е по-известен човека, като целта на това възпитателно мероприятие е да се възпрат потенциалните предатели, които все още не са виждали какво може да им се случи. И това бяха 10 най-мъчителни метода за екзекуция. Надяваме се да са ви харесали, наистина бяха доста мъчителни. И аз бях Георги. Аз бях Тодор и това беше всичко. Чао! Чао!